Здравейте! В това видео ще си говорим за полови хормони – тестостерон и естрадиол, основните полови хормони, които преди пубертета и след менопаузата се разчита на тяхното получаване в третата зона на кората на надбъбрика, наречена зона ретикуларис. Това е цялата дъска пълна стероидни хормони, не се плашете. Ще разгледаме отново само новите неща, които се случват във формулите. Ние разгледахме вече в отделно видео първата редичка, наречена зона гломерулоза, с синтеза на минерал кортикоиди. В отделно видео може да видите втората редичка с синтеза на глюкокортикоиди. И това е третото видео за стероидни полови хормони. Ще гледаме само трета и четвърта редичка. Това са половите хормони. Сега, нека да започнем пак от начало и да кажем, че прекурсор е холестерола. Така че добре познатият ни холестерол трябва да претърпи едно разцепване между 20-то и 22-то място с ензим наречен десмолаза или ензим разцепващ страничната верига се нарича още, който работи преди това и с едно хидроксилиране с помощта на скъсена електрон пренасяща верига и цитохром P450. След което с белтъка наречен стар, който описвам в предишните видеа, този белтък трябва да се фосфорилира, нещо, което се прави и от благодарение на хормони от хипофизата, лутинизиращия хормон също. Той подпомага транспорта на холестерола в митохондриите и се получава първия продукт, наречен прегненолон. Така че, за да стигнем до половите хормони, има много варианти вече. Един от вариантите е да се тръгне надолу, до тук и оттам нататък могат да бъдат получени всички тези хормони. Другия вариант е да се тръгне насам към прогестерон и пак вертикално надолу. Тук има още една стрелка, така, за да се получи тестостерона съответно и естрадиола. Така че различни начини може с стрелките да си поиграете, за да разберете, че накрая целта е да получим тестостерона и естрадиола. И така, нека да проследим. След като се получи прегненолона и съответно с този ензим 3-бета хидроксистероид дехидрогеназа, който работи на всички тези стрелки и те са обратими, т.е. може да се връща на обратно реакцията, можем да получим прогестерон. След което с тези две стрелки, ензимът е 17-алфа хидроксилаза, хидроксилираме на 17-та позиция. Получаваме 17 хидрокси прегненолон и съответно 17 хидрокси прогестерон. След което вече са новите ензими, които са локализирани в зона ретикуларис. Това са тези две реакции, се катализират от един и същи ензим. Това е ензима C1720 лиаза. Лиаза означава, че ще отреже нещо, ще разцепи. Цялата тази част отгоре се отцепва и се получава кетогрупа. Така че получаваме дехидроепиандростерон и съответно от 17 хидроксипрогестерон получаваме андростендион. Така този може да бъде получен, разбира се, и чрез този ензим по същия начин, както беше в горните реакции. След което с тези две реакции, които се катализират от един и същи ензим, наречен 17 хидроксистероид дехидрогеназа, кетогрупата на 17-та позиция, това е 17-та позиция и на двете места, се превръща в пак същата позиция в хидроксилна група. Така че разликата между формулите е само вместо кетогрупа, пишете хидроксилни групи. Всичко е едно и също останалото. И така получаваме андростендиол, ол, защото има хидроксилна група, а чрез 3-бета хидроксистероид дехидрогеназата, от него се получава вече мъжкия полов хормон, наречен тестостерон. Това е получаването на мъжките полови хормони, така наречените андрогени още се наричат ДХА и андростендиона и ола. А сега нека да проследим как се получават женските полови хормони. Това става благодарение на ензима, наречен ароматаза. Този ензим работи в двете позиции и горе от андростендион до естрон.
Това е получаването на, например, в постменопаузалните жени, това е начин да се получават женски полови хормони под формата на естрон. Естрон означава, че има само една хидроксилна група. А от тестостерона може да бъде получен вече най-активният женски полов хормон, наречен естрадиол. Диол означава, че има две хидроксилни групи. Тук, между другото, може да се получи и естриол от естрадиола, може да стане естриол, а от естриол може да стане и естетрол. Тоест, хидроксилните групи могат да се увеличават. И това са една комбинация от естрогени, като най-мощният е естрадиола. Сега, нека да проследим какво е действието на ароматазата. Ароматазата работи последният начин. Първо, ароматизира А-пръстена, първия пръстен, т.е. въвеждат се двойни връзки. Второ, превръща се кетогрупата в хидроксилна група. И трето, премахва се метилната група на 19-та позиция. Т.е. тук не пишете тази чертичка, защото вече е няма. И аз много обичам така да се шегувам в това отношение, че ако приемем, че в Библията, нали, пише, че Ева е образувана от реброто на Адам, и ако решим, че тестостерона е реброто, то наистина естрадиола се образува от тестостерон. Не можем без тестостерон да образуваме естрадиол. Това е всъщност. Тази красива схема всъщност представляват само червените групички, които са поставени, за да видите разликите и не се плашете от общия вид на тази схема. Сега, пак отиваме на централен и периферен метаболизъм. Това във всичките видеа за стероидни хормони ще го видите, че половите хормони имат изключително изразен периферен метаболизъм. Това означава, че много ензими са разположени в периферни тъкани, за да може локално да се образуват самите полови хормони. Това първо се отнася за един ензим, чийто субстрат е тестостерона. Тук няма място и не съм го написала, но в учебника може да го погледнете. Това е ензима 5-алфа-редуктаза, чийто субстрат е тестостерона и се получава много пъти по-мощния 5-дихидротестостерон. Този ензим 5-алфа-редуктаза има три изоформи и се свързва с окосмяването и потентността. Тоест има връзка между тези състояния. Още нещо, този ензим 5-алфа-редуктаза се намира и в ЦНС, и в костите, и в тестисите, и в простатата. Костите съдържат много наистина ензими от периферен метаболизъм. Тук трябва да споменем и също кортизоловото действие също го има в костите. Естрогеновото, т.е. ароматазата също се намира в костите, затова и недостигът на естрадиол в менопаузата е свързан с остеопорозата също така. По отношение на ароматазата, това е вторият ензим, който също много широко е разпространен като периферен метаболизъм. Намира се и в масната тъкан, в костите, в млечната жлеза. На доста места е разпространен локално, за да може да образува естрадиол. Още нещо, ароматазните инхибитори като лекарства се използват широко за, например, лечение на естроген зависим рак на млечната жлеза, така че те потискат точно този ензим, който води до получаването на естрадиол. Така, друго по отношение на периферния метаболизъм, това е ето този хормон, наречен дехидроепиандростерон или ДХА накратко. Той също много широко е разпространен, като формата, под която той се транспортира, се казва ДХА-С. Т.е. накрая слагаме едно S. S идва от сулфат, сулфатира се. Като под формата на ДХА-С е възможно той да бъде транспортиран в различните тъкани и локално да се премахне сулфата и от него да се образуват съответни на местно ниво други хормони. Т.е. той се използва като прохормон на много на местно ниво. Друго още, не забравяме, че тези хормони, както всички останали стероидни, са водонерастворими, така че те си имат собствени транспортьори, които да ги транспортират в кръвта. Така, сега ще отидем на дъската наобратно, за да видим действието на половите хормони.
Първо ще започнем, разбира се, с ендокринната ос, която си е абсолютна класика на хипоталамус, хипофиза, полови жлези. Започваме от гонадотропин релизинг хормона, който се отделя от хипоталамуса, чието действие е чрез сигналния път на фосфолипаза С и калциевите иони като вторичен посредник. Той активира хипофизата да отдели фоликулостимулиращият и лутеинизиращият хормон, които активират съответно, не съответно, а и двете, и яичници, и тестиси, за да се произведат главните полови хормони. Сега, по отношение на това, има ли тестостерон при жените, има ли естрадиол при мъжете? Има. Естествено, че всичко е в съотношенията. Тоест и тестисите могат да произвеждат малко естрадиол и яичниците, пък те е абсолютно задължително, тъй като видяхте, че естрадиол се получава от тестостерон. Тоест всичко е в съотношенията между тези хормони. Гонадотропин релизинг хормона се счита за първият сигнал за настъпване на пубертета, когато той започне да се образува. Защото тези хормони вече, говорим за тяхно образуване в тестиси и яичници, а не в зона ретикуларис на надбъбрика, както е ситуацията преди настъпването на пубертета. Така че първоначално двата хормона са били считани, че действат само на яичниците, но сега, разбира се, се знае, че те действат и на тестисите, като фоликулостимулиращия хормон повлиява и сперматогенезата, производството на андрогени, също при яичниците овогенезата и производството на естрадиол. Лутеинизиращия хормон е свързан също с повлияване на лайдиковите клетки, за да произведат тестостерон, като действието му е чрез посредничеството на цикличен АМФ, също производството на естрогени и на прогестерон, който вие видяхте, че се получава още във първата фаза горе на схемата, в корпус лутеум се произвежда на самият прогестерон. Отрицателна обратна връзка отново, т.е. самите крайни продукти инхибират както това ниво, така и горното ниво с минусите, което означава, че ако не се произвежда достатъчно, ще има твърде бурно синтезиране и секреция на горните хормони и стимулиране още повече на тестисите и на яичниците. И накрая искам да покажа и самото действие на половите хормони, как се извършва. Тъй като те са водонерастворими, следователно те работят с вътреклетъчни рецептори. Това е клетката и ако приемем, че това е хормона, той влиза през мембраната без проблем, тъй като тя е водонерастворима също като тях. И вътре в цитозола обаче те не могат да се движат. Така че там те се посрещат от специални малки белтъци, наречени белтъци на топления шок или още се казват чаперони, които посрещат този стероиден хормон, за да го предвижват в водорастворимото пространство на цитозола. Като едновременно, след като те се посрещнат от него, шаперона се отцепва, отделя се и те вече могат да бъдат разпознати от вътре клетъчните рецептори. Като рецепторите разполагат с два домена. Единият домен се казва LBD, т.е. Ligand Binding Domain, т.е. това е домена, който разпознава самия хормон, а втория домен се казва DBD или ДНК Binding Domain. Това е място за свързване с съответната област от ДНК, която се нарича Hormone Response Element. След което, след като стероидният хормон бъде разпознат от собствения си рецептор, се извършва хомодимеризиране. Т.е. два такива рецептора трябва да се свържат в хомодимер и тогава хомодимер влиза в ядрото. Там се разпознава от този HRE и за него се закрепва коактиватор, РНК полимераза и се активира генната експресия и транскрипцията на съответните белтъци. Това беше всичко за половите хормони.